всички, аз се казвам Андрей. Повече от хора ме познават като Балу, Hidden Force. Аз съм бреснар от 2015 година и съосновател на бранда Headhunters тук в България. Искам да кажа благодаря първо на Георги, че ме покани на този интересно шоу, защото имам определено отношение към маратонки, защото по цял ден ние стоим на крака и имам си някакви фаворити, за които днес ние ще поговорим. Аз съм убеден, че най-хубаво нещо, което може да направи един мъж, то е да носи едни свежи подредени обувки и в същото време една свежа подредена прическа. Ами, добре, ще започна май от една емблематична обувка, която всеки уважаващ себе сникерхед трябва да я знае. Това е Суперстар, в колаборация с Блонди. Не задължително, разбира се, в тази колаборация. Просто съм взех, защото това е не само подчертая колко съм близък към хип-хоп култура и до стритвер, но и още и до скейт култура, защото всеки скейтър познава кой е Блонди и може да разберете. Така че тази колаборация е за мен много интересна и привлекателна, защото тя е цяла прозрачна. Съответно не може да си сложиш един чорап не свеж, някакъв мръсен. Всеки ще разбере, че нещо не е окей. Но всъщност тази маратонка има голяма история. Още преди 50 години, кога на сцена излиза Run DMC с един известен трак, който се води My Adidas. Тази година била 50 години анивърсари за хип-хоп култура и това била в Нью Йорк. И билет, за да влизаш на самото събитие, била една маратонка на Adidas Superstar. Това е маратонка, която винаги, тя е за винаги, разбирате. То няма как да ви обясня, друго. Съответно, аз съм я взех за себе, не много е носена, но искам да я показвам на мои деца, и на техни деца и да обяснявам какво е хип-хоп култура, какво е сникър култура и какво значение има Adidas Superstar. Тук имам просто... ще пусна една сълза, кога ще разказвам ви за тази маратонка. Значи 2008 година някъде аз съм бил в казарма, вече съм напуснал вече в край на казарма. И преди да удари една криза, предполагам, че в България горе-долу в същото време била е същата криза, и излиза в мой роден град Донецк, излиза тази маратонка в същия цвят, който аз имам го сега. Това е Nike Dunk Low. Значи аз много я искам, но това било друго време, нямаше, родители ми нямат възможност да ми купят тази маратонка и много ме добре разберат хора, които мой набор, 8-9, че това не е било време, кога родители, ти отиваш на майка си, на баща ти и викаш, дай ми една сума пара, 400 лева да си купа един Джордан или нещо. Такова просто невъзможно било, защото хора правили, всека стотинка била много важна за тях. Съответно, такава обувка била просто мечта на всеки един тинейджър. Добре, не съм вече бил тинейджър, бил съм почти на 20 години, обаче много ми се искаше тази маратонка. Какво случва се? Аз имам един приятел, той се казва Данил. Ние отиваме на едно строителство и слагаме един такъв под от бетон. И било много голямо помещение и ние сме работили около 2 седмици да го приключим и имам заплата за този обект и тя ми е точно достатъчно, за да си купя Nike Dunk Low, този цвят, едно в едно. И миналата година, кога е много хайп става за Nike Dunk Low, аз влизам в магазин на Nike и стои този цвят. И вие не можете да си представите какъв е флешбек аз имах в този момент. Аз мога да си позволя днеска всякаква обувка, но тази, просто има нещо супер лично за мен. Така че искам да направя един меседж за всички младежи, които не правят нищо, за да си получат нещо желано, да мърднете малко в посока на свои мечти, малки мечти.
Ето така, значи сигурен съм, че тази маратонка е пак извън време, този силует ще бъде просто завинаги. Трета маратонка, нали, която съм открил за себе, може би преди няколко години. Нищо не съм познал за този бранд, обаче кога съм, нали, започнал да се интересувам с какво е Mizuno, това е по принцип Mizuno Wave Rider се води модела. Това е просто баща на цял бранд ASICS, нали, който вие познавате. Значи Mizuno било още преди това. Така че тази маратонка е много удобна, изглежда много интересно, малко хора я познават като силует, нали, като лого. Тя е изработена от супер премиални материали, тук всичко е кожа. Ами няма какво да кажа, и силует е пак много актуален днеска, нали? Не знам, те не приличат на някакъв dead shoes, обаче пак такава голяма подметка. Виждате, че този мидсол как направен, нали, с такива вълни, затова тя се води Wave Rider. Ами, много хубава и много комфортна. Много пъти била е носена и аз продължавам да я нося, просто чакам сега подходящо време за есен, за да завали дъжд, кога завали дъжд или нещо такова, зимата дори. Тя е просто уникална. Аз като човек, който стои на крака по цял ден, нали, разбирам, че тази подметка, нали, права за мен по-добра, защото не ми пренатоварва нито пръсти, нито пета, всичко окей. И в този случай, дори че подметка на пета е по-висока, тук по-тесна, пак съм много стабилен и нищо не ми боли в края на деня. Така че хора, които или по цял ден движение или стоят, тези всички обувки ще ви вършат прекрасна работа. Да, и четвърта обувка, която, нали, сега съм с нея, тя пак има си история. Не точно тази V2, нали, 990 на New Balance, а по принцип като цял силует на тази маратонка. Кога съм бил малък, пак връщам се към Foundation, нали, аз всеки рожден ден родители ми купували една маратонка нова. Нали? И това е било някъде в края на 90-те и този силует на Dead Shoes, нали, бил просто екстремално популярен и вие сега го усещате, че, нали, пак 30 години, нали, 25 години минало и мода се завръща се и вие виждате, нали, оверсайз дрехи. Много съм щастлив, че сега влизаш дори в Zara и може да си купиш някакъв оверсайз, нали, там, панталон, не за всички пари на света. Преди 5 години аз съм бил много ядосан, защото всичко е skinny fit. Аз съм бил тотално разочарован, нали, в това, защото не ми се ходи в някакви тесни дрехи. Сега е време, аз съм просто много щастлив, че всички тези силуети и на маратонки, и на кецове, и на дрехи се завръща се. Пак младежи вече познават кой е Wu-Tang Clan, преди това те не знаят нищо, нали, за този тип музика, те слушат абсолютно друго. Сега хубаво и много подходящо време, за да направя един такъв флешбек и нали, да изкефя пак това време. Така че тази Dead Shoes, нали, маратонка, пак повтарям, нали, всяка година съм имал една, само за цяла година съм я носил, разбирате? И колко съм бил внимателен към нея, нали, защото няма кой да ми купи втория чифт, третия чифт, нали, на обувка. Това е единствена обувка. Сникър култура, това не е просто колекциониране на най-скъпите обувки в света. Това е нещо лично и всеки един от вас ще има някаква собствена история, убеден на 100%, че ако слагате някаква идея, нали, във всяка една обувка, както и дизайнери, нали, които ги произвеждат, това е вече повече от просто някаква предпазител между асфалт и кожа, разбирате. За мен това е нещо почти философско нещо, виждам в това.
Даже сега ще провериш дали има сайз мой, нали, за Stussy и Nike, това е Penny, Nike Penny се води. Да, Air Penny. Аз по принцип не много съм фен на висока, нали, обувка. Това е някакъв mid, нали, като фейда, има low, mid и high, нали? Само че наобратно. Пак искам да видите тази връзка с пострижки. Много фреш, много свежи цветове и аз съм като цяло фен на марка, нали, защото всички такива workwear, нали, като Carhartt, Dickies, Stussy, такива марки, те ми много допадат, нали, като модели и такива колаборации аз ги подкрепям, разбира се, и от селекция, която има тук сега, те веднага ми влизат в око, нали, с този такъв салатов цвят, много свежо изглежда, плюс кога, представи си, ходиш, нали, стъпваш, хора, които отиват отзад, виждат това червено, това обръща внимание, тук е рефлектив, нали, ами, брат, какво да кажа, това е много яко. Ето тези Джордани, нали, защото много яко решение с това нещо, не знам как направено, такива малки, нали, петлички, не знам как да ги нареча. Да, нещо като хавли, но и много, нали, актуален цвят. Не обичам чиста бяла, нали, обувка, това е някакъв млечен цвят с светло-кафяво, нали, самите връзки пак, нали, светло-кафяви и много свежо изглежда. Сигурен съм, че даже с мой аутфит това ще стои, нали, много, много добре. Много съм голям фен на ASICS, нали, защото по технологичност, нали, на самата обувка. Ами, добре, Япония, окей? И точка. Защото тези японците не знам как го правят, откъде имат вдъхновение, как тези технологии вкарат всичко, нали, което може в 23-я година да си измислиш, в ASICS винаги го има. Ами първо това е гел, окей? Хора, които поне веднъж, нали, излизали на разходка с гелчето, нали, в подметка, вие ще разберете колко висок комфорт. За мен като за бреснаря това ми разтоварва кръста. Тук силуета е много, нали, виждате, прилича на Balenciaga трак, нали, те се водят. Съответно, аз няма да си купя Balenciaga, нали, за не знам даже колко те струват, но тази точно съм ви взех, защото много хубав цвят и много красиво изглежда самата обувка. Ами аз не знам дали имате някаква такава традиция, нали, за хора, които гледат sneakerheads и които обичат обувки. Може би аз ще я започна. Тук съм с едни подаръци. Нали. Мой, нали, general advice и такъв меседж за вас, да се грижите за собствена коса и да грижите за собствени обувки. Нали? Това е два елемента, които за мен по-важни от това няма. Разбира се, вие можете да помислите как човек без коса ми дава някакви съвети, но повярвайте, че преди 5 години аз съм бил с много хубава прическа, с един малет, нали, такъв много тренди. Така че днеска аз с мои, нали, с Headhunters ние ще оставим тук. Ами аз ще помоля какво? Условие е много лесно. Ще бъде вие в коментари, нали, под този видео. Ще напишете една някаква лична история с някаква модел, като, нали, аз ви разказвам за, нали, как съм на строителство събирал пари, нали, за един дънк. Може би някой от вас има нещо пак интересно, което ще споделите с всички, които гледат това видео и ние ще изберем най-интересна по наша гледна точка, нали, история и ще ви изпратим този подарък. Нали. Тук комплект. Има 2 помади стилизиращи за коса, една пудра, това е сега must have, това е сега, нали, must have за всеки един модерен човек. Един комплект за къпане, нали, тук има един шампуан, кондишнер и гел за баня. И тук от мен в тази кутия от пица, нали, да имате някакъв апетит по-хубав, има една тениска, която от мой мерч, нали, който ние с колеги решили да го направим.
Това е такава сбреснарска тематика, виждате една ножица сложена в око, няма намек на някаква насилие, просто идеята е следната. Тук на гърба пише Hair contact before eye contact. Това е като цяло диагноз на всеки един човек, който постригва коса. Вие кога срещате нови хора, вие първо гледате на пострижка, а след това в очи. Съответно, hair contact before eye contact. И вие за sneakerhead ние можем да изградим нова тениска shoes contact before eye contact. Okay? Това е също. Така че това мое, нали, advice, нали, мой съвет за всички хора, които гледат това видео. Купувайте нови обувки, обичайте тях. Специална грижа за обувка задължителна, както и специална грижа за ваша коса. Това е и здраве, и разбира се цялостна визия. Тя ще разкажа на хора кой сте вие и ще имате специално отношение от тях. Това 100% ви гарантирам. Никога човек с някакви мръсни обувки не печели някакво уважение и любов от социум, нали? Така че това ми е меседжа. Аз съм Балу, Hidden Force. Последвайте страница ни, последвайте страница на Food Court, гледайте, слагате свои коментари, харесвания и надявам се е било интересно и не скучно. Чао!